Здравейте отново. Твоя ден продължава 7 години след като изчезна безследно и 2 месеца след като Съединените щати обявиха награда от 5 милиона долара за залавянето й. Българската прокуратура повдигна обвинение на криптокралицата Ружа Игнатова за ръководене на организирана престъпна група и за пране на пари. Как да си обясним активността на чуждите служби и на прокуратурата? Точно сега в студиото е Николай Стоянов, разследва журналист от Капитал, автор на книгата за криптокралицата. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте, добро. Вие лично как си обяснявате точно в момента активността на прокуратурата, повдигането на тези обвинения при положение, че чуждите служби, знаем от години, издирват Ружа Игнатова, а тя влезе и в списъка с най-издирваните престъпници на ФБР, а както споменах, преди 2 месеца Съединените щати обявиха награда от 5 милиона долара. Ами да, дори ще ви върна хронологията и малко по-назад. Реално OneCoin стартира още 2014 година, т.е. имаме цяло десетилетие откакто функционира тази вече световно призната финансова измама. 2015 още има първи публикации, които повдигат така основателни въпроси, че най-вероятно става въпрос за пирамида. 2016 има първи разследвания. 2017 вече тя изчезва и е издирвана от щатите и от Германия, вероятно и от други държави. Така че е много трудно да приемеме, че българската прокуратура някак си останала последният, не разбрал какво се случва по света 10 години вече или 7 в най-благоприятният случай. За мен е най-логичното обяснение, че е имало някаква форма на чадър, някаква форма на умишлено затворени очи по темата. Защото, колкото и нелицеприятно да звучи това, другото възможно обяснение е, че имаме най-мудните и най-неефективни служби в света, които се задействат сега и то с официалното обяснение, че е във връзка с постъпили материали от чуждестранни правоохранителни органи. Тоест, ние не сме разкрили нищо. Сега започваме. Сега, в интерес на истината, нали, имаме едни косвени данни, че още 2015 година българската прокуратура е проверявала дейността на OneCoin. Имало е досъдебно производство, което е приключило с констатация, че няма данни за престъпление. Тогава това е било провокирано от едни съмнителни парични преводи. Малко се знае за това. Парични преводи, покупка на изключително скъпи имоти. Тя живява доста бляскав и така луксозен начин на живота е имала. Да, в случая са преводи към Дубай. По-скоро е опит за покупка на банка, доколкото ни е известно, на база на документите, с които разполагаме. Разбира се, предполагаме, че разследващите органи имат доста повече данни от нас, които оперираме с публични данни, каквото можем да... Защо се задействат сега? За мен има така няколко възможни обяснения. Може би те се припокриват до някъде. От една страна, както и вие казахте, всичко това се случи в присъствието на американския посланник преди 2 месеца. Така има едно усещане за побутване отвън. Нали, време и ние нещо да направим, защото така чуждите служби вече почват да нервничат, че тук нищо не се случва. Дори и дълги години след като Ружа Игнатова изчезна, реално дейността на OneCoin продължаваше. И централата в центъра на София, да, работеше и макар и леко ребрандиран, леко променен, продължаваше да привлича жертви, макар и не в тези обеми и не с такива мащаби, каквото е било при тези златни години при нея. Другото ми възможно обяснение, до някъде и господин Сарафов по време на това експозе сам го обрисува, е, че повдигането на обвинения е механизъм да се пристъпи към конфискация на имоти или някакво друго имущество, което евентуално е свързано с престъпната дейност на OneCoin. Трето обяснение възможно е, че повдигането на обвинение към Ружа Игнатова може да е така ракета-носител за повдигане на обвинения към различни други лица, свързани към схемата. Помагачи, те обвиняват и в пране на пари, което означава, че и някой друг трябва да е участвал в това. Най-малкото самото обвинение в
че тя е ръководила организирана престъпна група. Както знаете, по българския наказателен кодекс това изисква да има още минимум двама души, които да участват в организираната престъпна група. Така че много валиден въпрос към прокуратурата е кои са другите участници в организираната престъпна група. Те обвинени ли са и защо това? Нямаме информация за това. Или пък ако не са обвинени, защо не са обвинени? И това са въпроси, които аз много бих така задавал, стига да имаме тази възможност и бих очаквал отговор в следващите дни и седмици. А можем ли да тълкуваме, че всъщност чуждите служби, споменахте тези на Съединените щати и на Германия, разполагат с информация, че може би пък тя е жива, защото всъщност това е една от основните теми, на която все още няма отговор. Дали изчезването и през 2017 година е свързано с нейното физическо ликвидиране или тя просто е успяла много добре да се покрие от всички възможни служби, които я издирват, а те не са малко? Ами за мен обвкарването и в списъка на 10-те най-издирвани лица от ФБР и покачването на наградата за информация за нея до 5 милиона долара са силен сигнал, че американските служби поне все още разчитат или имат достатъчно достоверна информация, че тя може би е жива. Разбира се, всичко е в сферата на спекулациите. Няма как ние да знаем, но за мен този инструмент, нали, такава голяма награда, плюс този списък, който е силен инструмент, нали, исторически от хората, които са попадали там, откакто ФБР го използва, за около 90% от тях е намирана информация след това. Тоест, това място в топ 10 не се заделя случайно и така бе, дай да вкараме някой в случай, че нещо изникне. Нали? Те търсят достатъчно много други престъпници, които биха могли да са там и да се привлича общественото внимание върху тях. Така че има все още доста добър шанс тя да бъде открита. Но няма как да знаем какво се е случило, разбира се. За мен сигналите, че може би е убита, не са достатъчно надеждни до сега. А очаквате ли, споменахме няколко пъти вече, тази колосална награда, действително, която беше обявена от Съединените щати от 5 милиона долара, реално да доведе до обективното събиране на информация? Сега предполагам, че всякакви хора знаят, не знаят, чули, недочули, ще бъдат изкушени да стигнат до тази награда. Изобщо този подход при търсене на достоверна информация, как ви се струва? Ами, от една страна, да, засилва се шума, със сигурност почват да валят и всякакви фалшиви сигнали, всеки почва да припознава някакви хора, които дори бегло може да са му заприличали на Ружа Игнатова. И да... От друга страна, при обявена такава награда, всеки, който наистина евентуално знае къде се намира тя, би бил изкушен, а пък нали, не може да си представим, че тя живее в някаква пълна изолация около нея. Най-малкото сигурно, където и да се намира, има някакъв обслужващ персонал, има хора, които правят нещо. Така че обикновено обявяването на такава награда е доста силен инструмент за намиране на човек. И накрая да споменем, че всъщност пирамидата, която тя успява да изгради за тези години, в които функционира, успява да извърши измами за над 4 милиарда долара. Това е нещо изключително мащабно и нещо, което със сигурност не може да се случва без протекции, нали така? Ами да, реално това е една от най-големите финансови измами в света. В историята. В историята. Самите американски служби по различните съдебни дела по казуса, не споменахме, че вече има арестувани, самопризнали се, дори осъдени хора по този казус, включително са основателя на OneCoin. Самите хора, които са участвали в това нещо, до голяма степен са го признали за такова, обрисуват го като такова и говорят за протекции. Американските служби също дават сигнали, че са ползвани протекции, ползвани са хора, които са предоставили информация за разследвания срещу нея. Така че няма как да знаем на какво ниво са били тези протекции.
дай Боже да разпространяваме спекулации кой е замесен, но със сигурност за мен е поне от един момент нататък, когато е започнало да расте лавинообразно нейното начинание, е имало някакви протекции, дали само в България или другаде. Можем само да гадаем. Да гадаем, да. И със сигурност към днешна дата, както казахте и в началото на разговора, очакваме много отговори от прокуратурата. Точно така. Благодаря ви за този разговор. А сега